Така, сега ще ви представя Боян Кроснов, който е на сцената на Open Fest, бил е вече няколко пъти. Той в момента е Chief of Product в Storepool. След успеха на неговата лекция Мутики 1.0 от миналата година, тази година той ще ни представи Мутики 2.0 и ще ни разкаже за често срещаните, за проблемите, които са срещнали, са се случили в Storepool през изминалите 1-2 месеца. Така че сега давам думата на Боян, който да ни разкаже. Здравейте всички. Колко от вас са гледали предишната? Добре, има известен брой. За референция за какво говорим, в български IT фолклор има твърдението, че идеята за мутиката и техническата поддръжка, според писанията, основната й работа била като настъпиш мутиката, да ти каже да се опиташ да настъпиш пак. Нали? Оттам идва. Също, оказва се, че не е само българско нещо това, обаче в западноевропейския, американския фолклор не е мутика, ми е гребло. Да. И новите програмисти тръгват уверено с крачка напред и веднага настъпват греблото. Търнокопа. Добре. Опитните програмисти, за сметка на това, първо правят много-много финтове и някакви чудеса от храброст и накрая пак настъпват греблото. Няма избор. Няма опция. Защо аз съм правилният човек да ви говоря за тия неща? Нещо, което правим ние в нашата фирма, е една блок сториж система, която я доставяме като софтуер и услугите и услуги на сървърите на нашия клиент в техния дейта център. Което значи неща от сорта на той си избира точно какви сървъри да си купи, той си избира какъв вид Linux харесва, той си избира абсолютно всичките компоненти да влизат в тия сървъри. Средата, в която се деплоева нашия инфраструктурен софтуер, е твърде разнообразна, нали, че да и оттам идва повече настъпване на мутики при нас, може би, отколкото на други места. Що на OpenFest, защото нещата, които правим, живеят основно в open source екосистеми, някакви OpenStack и подобни. Тоест, скалируема IT инфраструктура, има някакви хипервайзори, хостове, свичове и някакви сториджи. Скалируема, защото винаги може да си добави човек допълнителни хипервайзори, допълнителни сториджи. Отгоре вървят някакви виртуални машини или контейнери. Нещо, което правим ние, е пръснато навсякъде в тая система. Единственото място, където няма наш софтуер по тия машини, е нямаме наш софтуер на свичовете още. Въпреки, че има идеи да слагаме и там. И това, че нашия софтуер е навсякъде, значи, че се допира до всичко. Има някакъв софтуер в компютър-сървърите, ние се допираме до него, има някакъв софтуер друг, освен нашия на сторич нодовете, ние се допираме и до него. Просто има много голяма повърхност, върху която се допираме до някакви неща. И те са се разнообразни. Защо пък същата лекция втора година, не е ли скучно? Ами не мисля, че. Тоест не мисля, че като инженери, като индустрия, като IT индустрия сме си научили уроците. Продължаваме да правим същите глупости, продължаваме да строим системи, които са много чупливи, крехки, да кажем. И твърдения, да кажем, популярно мнение, не съм само аз. Начинът, по който правим IT в момента, е ужасен и като инженери можем и трябва да правим нещата по-добре. Това значи да правим по-добри инструменти, да са по-бързи, по-предвидими и по-стабилни и да използват по-малко ресурси. Значи, това да не правим нещата някак да тръгнат
И в момента, в който единия фичър е готов да препускаме, да пишем следващия фичър, и това, че старите фичъри са супер бъгави, да не напритеснява, е въпрос на някаква гордост. Тоест, това, че не правиш много фичъри, които са бъгави, ами правиш малък наброй фичъри, които работят добре и стабилно навсякъде. И за това същата лекция втората година. Та за пример, за това нещо, че е възможно да се правят неща, които са един порядък или повече по-добри в някаква мерна единица. Нали? Не е свършило, всичките проблеми за решаване не са свършили. Нали? За пример за това, ако погледнете драйвери на мрежови карти, и това са три мрежови карти, едната е Broadcom-ска, другите са две генерации Intel-ски мрежови карти. Тези три драйвера в Linux kernel са 125 000 реда код. Не знам колко от вас са програмисти и са писали по големи системи, да си представят за какво огромно количество логика и код става дума. Сега, ако ви кажа, че същото нещо, добре да не е същото нещо, ами частта от функционалността на драйверите, дето на нас ни върши работа, може да се имплементира в 5000 реда код. Нали? Това ще ви прозвучи сякаш лъжа. Защото защо в Linux kernel има 125 000 реда код, който решава проблем, който може да се реши с 5000 реда код? Отговор, защото на никой не му е било. Нали? Тоест, нещата са еволюирали и са писали фичери и никой не е седнал това нещо да му обърне внимание и да го подобри. Частта от функционалността на мрежовите драйвери, изпрати пакет, получи пакет, сетъпване на опашка и така нататък, която на нас не е достатъчно и ни върши работа, се събира в 5000 реда код за трите драйвера общо. Okay. Значи това е 25 пъти по-малко код. Okay. Това е защо има смисъл от тая лекция. Тоест като IT специалисти можем и трябва и ще правим нещата по-добре. Защо? Защото искаме да сме горди от работата, която вършим, нали? А не да е мех същото, което правят Silicon Valley. Нали? Пишат фичери по цял ден. Част от мотиките, които сме настъпвали и за които говорих миналата година и продължават да се случват, и затова ги споменавам отново, защото дайте да вземем по-малко да ги настъпваме. Едното е преди всичко да разбираме разликата между латентност и throughput, пропускливост на системата, и да разбираме какво е oversubscription и какво е congestion, защото са две различни неща. Всяка транзакционно процесинг система, дали е база данни, web server, load balancer, switch, storage система като нашата, има някаква такава характеристика на производителността си. Операции в секунда, като правите повече операции в секунда, латентността се дига малко. Повече операции, повече латентност. Примерно, имате една задача на 4 ядра, тая задача свършва за една секунда. Две задачи на 4 ядра, тая работа свършва за една секунда и може би малко повече заради някакъв overhead за scheduling. 4 задачи на 4 ядра, пак една секунда. Ставите 6 задачи на 4 ядра и тук този модел, дето ви разказвах, нещо се щупи. Що се щупи? Защото освен, че не свършихме повече работа, пак свършихме 4 задачи за една секунда, всичките тия задачи, ако се шедилват по някакъв начин, се случиха по-бавно. Тоест, в повечето системи начина, в който работят, средното latency на изпълнение на тия задачи стана 1,5 на 1. Нали? Какво значи това? Че до някакъв момент всичко е красиво или нейно и в един момент има една точка на насищане, едно коляно в тая крива. До този момент, да го наречем еластичен режим, над него наситен режим. Това не говорим само за системата, дето ни правим, но и всичко, дето се занимава с процесинг на транзакции върху някакви ограничени ресурси. За да не кажете, че вълъжа, ето пример за едно такова нещо. Това е една сториж система.
На ниско натоварване прави 50 микросекунди, увеличавате натоварването, почва да прави 150, нали, да обслужва повече операции в секунда, обаче за 150 микросекунди. И от едно ниво нататък на натоварването, колкото и повече да искате от нея, единственият ефект е, че лейтънсито се увеличава. Не получавате повече транзакции в секунда и от в секунда, получавате повече лейтънси, нищо друго. Тоест, в началото на графиката на ниско натоварване е най-добрата възможна услуга. Преди коляното най-ниската цена на свършена работа, малко по-високо лейтънси, окей, приемливо. В момента, в който минете от другата страна на това коляно, там има само болка. Нали. И всички вендори на разни неща, тъй като това не е, нали, не е масово разбирането за това, че по този начин се държат всички системи. Всички вендори на разни неща, нещо за което говорят е какво се случва и там в този край на графиката. Нашата база може 100 000 транзакции в секунда. Ама мен не ме интересува, че може 100 000 транзакции в секунда. Мен ме интересува, като прави 5 000 транзакции в секунда, колко бързо ще ги прави. Нали? Тоест мен ме интересува, като сложи истински workload върху нея, колко, какво ще е лейтнесто. Защото в тая част на кривата ще оперирам в истински продъкшн на тази система. Често, значи, едно от нещата, да споменах миналия път, беше известна част от тикети или проблеми, които стигат до нас, е сториджът ми е бавен. Голяма част от тях се дължат на congestion на процесора на машината, която ползва сториджа, а не от бавност на самата сторидж система. Това, което показва този output е 120 процеса, чакащи изпълнение на машина, която има 48 процесора. Тоест всичките и тия 120 процеса да чакат изпълнение, ще чакат повече, защото 48 от тях се изпълняват в един момент, след това ще почакат още малко и тогава се изпълняват другите. Достатъчно по тая част. Прескачаме нататък. Второ нещо, което продължава да ни се случва, за което говорих и миналата година, е, че има някакъв много чуплив хардуер, който нашите клиенти ползват. AFR е Annual Failure Rate, т.е. AFR 50% значи, че от конкретен вид хардуер, който ползват, да кажем, че имат 100 бройки от него, очакването е, че след една година ще имат 50 бройки от него, защото другите 50 ще са счупили вече. Има такива, не искам да назовавам нито нашия клиент, който си го причинява това, що според мен е абсолютно глупаво да си го причинява. Нито модела на хардуера, обаче съществува. Що се случва? Две причини. Едната е, хардуера не е правен за това, за което се ползва. Примерно ползва десктоп SSD-та за сървърни приложения. Те просто не го могат това десктоп SSD-та. И другото е, че се опитват да изтискат последния цент от всичко. И като се опитваш да изтискаш последния цент от всичко, защо да ги изхвърляш тия SSD-та, те още работят. Нали? Си причиняваш просто много, много работа, която е абсолютно ненужна. Това продължава да ни се случва. И третото нещо, което ни се продължава да ни се случва, е в една категория RAID контролери. Освен досегашните бъгове, които горе-долу са отстранени, има и разни нови. Нещо, което ни се случи преди около 2 месеца, е на три машини, които изглеждат идентични по абсолютно всякакъв начин, по който може да си представим. Лейтънси на записи на една от тях е колкото трябва, което е 30 микросекунди, на другите две са 1300 микросекунди или 1,3 милисекунди. Същия хардуер, същата версия на фърмуера, същата версия на Linux kernel, същата конфигурация на RAID контролер. Чудо. Оказа се, че като имате boot устройства в RAID 1, наколко е настроен stripe size на boot устройствата, които нямат нищо общо с сториджа, това пречи на работата на целия RAID контролер. Нали? Как се избягват такива проблеми в бъдеще? Автоматизация на проверката, т.е. като го знаем този проблем, вече оттам нататък можем да го проверяваме с скрипче. Автоматизация на деплоймента, дори за неща, деца мислим, че не оказват никакво влияние, да не се правят ръчно, ами да има програма, която ги върши, защото програмата ще ги върши еднакво всеки път. Нали?
И третата опция, в която посока също се движим, е да престанем да ползваме RAID контролери. Има как. Затова извън лекцията може би може да си поговорим, ако на някому е интересно. Това приключих старите мутики. Имам нов сет от мутики. Значи, твърденията, с които нали, всички вярват в тях и са... Само секунда. Така. Апарентно, като залезе слънцето, екрана ми става оранжев. Съжалявам за това. Да. Колко от вас са виждали бъг в хардуер? Нали, нещо, което не е драйвер, не е нали, бъг в хардуер. Значи достатъчно хора. Десетина човека в цялата зала. Втората теза е, те мрежите са лесни, те просто си работят, връзваш кабелите и всичко е наред. Колко от вас мислят, че това не е вярно? Окей. И третото е, не може да е бъг в кърнала. В смисъл, насякъде другаде може да е бъга, само в кърнала не може да е. Колко от вас мислят, че не е вярно? Окей. Кул. Така. Пак от последните два месеца друго събитие. Бъга, в който се набихме, мутиката, която настъпахме, следна там. Първо, как работи това нещо. PCI Express и PCI устройствата не занимават процесора с всяко пращане и получаване на данни. Нещо, което правите, PCI Express устройството записва данни в паметта на компютъра и този, който иска да си консумира данните, след това ходи да си ги чете от паметта. Т.е. няма такава, не е директна комуникацията, ми е устройството пише в паметта, този, който ги консумира, също чете от паметта или в обратната посока. Устройство, памет, процес, памет, устройство. Това нещо, за да се случва, има DMA функционалност в устройството, в мрежова карта, storage controller, каквото е. И има един принцип, който се нарича bus master, който се нарича bus master, защото в PCI-а е имало шина и в PCI-а само устройствата, които са bus master, могат да я вършат тая работа. Може да има и други устройства, които не са bus master и не могат да я вършат тая работа. И при анлоудване на драйвер за PCI Express устройство, едно от нещата, които се случва е, че хардуера се спира, т.е. на хардуера му се казва, ти повече нямаш право да пишеш по момента. Що трябва да му кажеш, защото може да има някакви неща, които са in flight, които са започнати като работа с хардуера и на него са му дадени вече някакви адреси. И той малко по-късно да си я приключи тая работа и да напише в паметта на адреси, които вече не са негови, защото вече сме анлоуднали драйвера. Okay. Оказва се, това според мен е абсолютно задължителна функционалност, всяко устройство трябва да я прави, има стандарти да казват, че всяко устройство трябва да я прави. Първо се оказва, че някои модели NVMe устройства, не всички, го игнорират, това е bus master flag, т.е. анлоудваш драйвера, флага е свален, устройството вече не му е разрешено да пише по паметта. То обаче продължава да си пише по паметта. Второ се оказва, че PCI Express root комплекса, което е, представя си го като частта от хардуера, към която всички PCI Express устройства са свързани. Също не го енфорсва това. Тоест, той знае, че това устройство вече няма busmaster, не му е разрешено да пише по паметта. Обаче не прави нищо, за да енфорсва тази политика. Крайен резултат, unloadваш драйвер за NVMe устройство, машината краши. Що краши? Защото NVMe устройството записва някакви неща по памет, която вече не е негова, която някой друг е почнал да ползва. Решение за това нещо, workaround в драйвера. Няма фикс за хардуера, разбира се. Много рядко се стига до фикс за хардуера, за съжаление. Приключихме с това. Мрежите са лесни, значи за мрежите ще ги прескочим сравнително набързо. Двата проблема, дето сме срещали последните месеци, едното е така наречения weak host модел в Linux kernel. На това идеята му е, че
дефолта в Linux kernel може да се настрои по друг начин, е, че като получи ARP request по който и да е от интерфейсите, отговаря за всичките си адреси. Тоест, имате машина с 10 интерфейса, с дигнати адреси на тия 10 интерфейса, като получи ARP request, независимо през кой интерфейс е дошъл този ARP request, ще му отговори. Което не е правилно, в смисъл, не е правилно, защото доста, така кажа, прости мрежови сетъпи, дето доста хора правят, не работят заради това. Ако работят, трафик тече през интерфейсите, през които човек не очаква. Сложил съм адреса на този интерфейс, пък трафикът ми тече през другия. Какво се случва? Нали? И така нататък. Васил е писал статия по темата. И това е случай на дефолтните настройки не са това, което хората очакват. Дефолтните настройки не са това, което искаме. Не? Просто трябва насякъде да се обърнат настройките на не дефолт. Другото, което не се случи, имате switch. Този конкретен switch изглежда, че държеше пакети в буфера си много дълго време. Т.е. вместо да получи пакети да го препрати, получава пакет, не го препраща. Като дойде следващия пакет от хоста, тогава го препраща, което е много странен бъг. Нали? Супер странен бъг. Как знаем, че е switch-а? Рестартиране на машини, изваждане на кабели от switch-а и включването им обратно и така нататък не оправят бъга, не оправят проблема. Рестартиране на switch-а оправя проблема. Не сме го намерили защо се случва, обаче беше switch-а. И това е супер неочаквано поведение от мрежи. Нали? Примерно, очаквано поведение от мрежи, какво си представят хората? Пращате пакет и той или стига, или не стига. Нали, може да не стигне, защото се дропнал поради някаква причина. Някакъв... Ударял го е някой космически лъч и пакета се е дропнал. Нали? Може да е... изпращате пакети и те пристигат всичките по-късно, защото има някакви пълни буфери или пълни връзки или нещо такова. Нали? Може да е изпращате пакети и те пристигат разбъркани, защото това ще е по-необичайно вече в наши дни. Да пристигат разбъркани, ама да изпратите пакет и той да стои там минути, като изпратите следващия, избутва първия пакет и първия пакет заминава, това е супер неочаквано поведение. Просто е много бък, който чупи очакванията за как работят тия устройства. Та, ако сте си мислили, че мрежите са лесни и просто си работят, да знаете и там също има бъгове. И последния, най-интересен, може би, кейс. Получаваме следния тикет преди около месец. Значи това е пак същия тип среда, т.е. виртуализационна среда с KVM. Клиента, нашия клиент създава някакви виртуални машини върху тази среда, за да тества нещата. Създава една виртуална машина, рънва някакви тестове върху нея и казва, че като рестартирам машината, тя казва, файловата система е корупната. И за нас като storage vendor това е много страшно, нали? Защото две неща. Едното е фичър номер 0 на storage системите, данните, които сте записали в нашата система, ние няма да ги загубим. Нали? Данните, които сте записали, ще са същите, които върнем. Просто е неприемливо изобщо нашата система да прави такива неща. И втория проблем е, че дори да не сме ние виновни, дори да не е парченцето, което ние сме доставили виновно за тая работа, нас ще обвиняват. Нали, в смисъл, записах данните, се кръпнаха, нали, вие правите сториджа, вие сте виновни. Сега, независимо къде е нататък по стека. И това седим и го гледаме, нали, до тук нищо. И след малко ни пратиха и скриншот. Скриншот изглежда ето така. Тоест точно нещо, което каза. Има някаква XFS файлова система. Това е съобщение от XFS драйвера в Linux kernel за файлова система, която е върху виртуалния blob device. И казва LSN, каквото и да е LSN. Ето толкова е ahead of the current LSN, ето толкова. Please unmount and run XFS repair. Сега,
На този етап сме, това е невъзможно, със сигурност се случва само при клиента и нещо той е объркал, нали, и не трябва да се случва. И тръгнахме да го чопим малко по-надълбоко. Значи целият стек от неща, които са в този сетъп, изглежда така. Имате XFS файлова система, guest kernel, guest driver за VRTO блок, QEMU KMVM VRTO backend, това е частта от QEMU-то, дето се, нали, прави девайса. QEMU KVM thread, който събмитва IO-то към host kernel. Имате блок layer там в хост кърнала, самия хост кърнал, memory локации, шедюлинг и така нататък. Наш модул в кърнала, това вече стигнахме до софтуер, дето ние сме доставили. До сега беше се неща, дето някой друг е писал. Клиент за нашата система, сървъра на нашата система и физически диск под него. Сега, клиента се оплаква, че вижда corruption на данните тук. Данните всъщност са сторнати е там долу, така че проблема може да е навсякъде по пътя. Нали? Не е задължително да е в нашата система. Може да е във всеки от другите компоненти. И, нали, може ли да е тук бъга? И може да е тук. Защо да не може да е тук? Какво пречи при някакви определени, в някаква определена ситуация, VRTO бакенда да забравя за някоя storage операция. Примерно идва записа, VRTO backend нещо се обърква и не го пуска надолу, казва този запис е приключен и изчезва запис. Това е фантомен запис, се нарича, като вид чупане. Може ли да е тук бъга? Ами може и там да е. Смисъл, добре, в нашата система има end-to-end data integrity, така че е малко трудно да е там, но има как. Т.е. end-to-end data integrity казва, че има доста малка част наш код, която ви дава технологична гаранция, че освен ако няма бъг в нея, нали, в частта от кода, която прави data integrity, освен ако няма бъг точно там, ви дава гаранция, че където и другаде в нашия код или в устройствата под нас, или в мрежата, или в където и другаде да има проблеми, ние ще детекнем грешката, няма да намажем данните. Нали. Тъй, че трудно е да е там, но е възможно. В крайна сметка се оказа, че е тук. Сега, как стигнахме до това, че е там? Обичайният подход. Обичайният подход е преди всичко reproduction. Преди всичко трябва да можем проблема, който се случва, да кажем случи се и той да се случи. Нали, това е на втория слайд, ако си спомняте в началото, имаше, като се обадиш на сапорта, първото нещо, което те кара да направиш е да настъпиш мотиката отново. За това става дума. Значи, преди всичко репродъкшън, след като има репродъкшън, може човек да хване някакви трейсове на какво точно се е случило и да тръгне да ги анализира и да види къде точно са загубили нещата. И в крайна сметка, след известно количество дебъгване и търсене в интернет, се оказа, че е бъг, който не сме първите, които го хитват. Някой го е хитнал преди нас. Някакви клиенти на SUSE са го репортнали на SUSE. SUSE са го търсили точно по същия начин като нас и са успели да го намерят. Са го фикснали. И бъга всъщност работи последния начин. Ако имате, това са два записа на различни адреси. Правите първия запис, той се случва на устройството отдолу, правите втория запис, той се случва на устройството отдолу и на диска имате единия запис и до него долепен другия запис. И това е нормалният начин, по който работят нещата. Нищо не пречи, не е лошо да правите първия запис и кърнала точно в този момент, поради някаква причина, не може да го обслужи. Идва интерапт, не може да локира памет точно в този момент, нали, всичко е окей. Правите втория запис, той се случва отдолу и кърнала го потвърждава. Някакво време по-късно прави първия запис и го потвърждава. Това също е окей до тук. Няма нищо лошо. Що е окей, защото на диска отново има данните в реда, в който ни трябват на едните данни и до тях другите данни. Нали, не са се записали в реда, в който сме ги реквестнали, ама това е окей, защото той, който ги записва, не държи на това property. Нали, той пуска записи паралелно и те се случват в някакъв ред
и важното, че complete в някакъв момент. Нали? Това е окей. Нещо, което се случва обаче, е нещо друго. Правите запис, кърнал поради някаква причина, нали, има някакъв код за обработка на грешки, нещо не успява да локира памет или каквото да направи, и затова фолбаква на друг режим на работа. Другия режим на работа изглежда последния начин. Почитаме 4 килобайта от диска и това записче, да кажем, че е 500 байта, си го записваме в буфер кеша, в който има 4 килобайтов пейдж с данните от диска и в тях оригиналното записче. Идва втория запис преминава и изобщо не пипа буфер кеша. Нали? Аз човек би очаквал, че ще ходи да пипа буфер кеша, след малко ще обясня, що не го пипа. И се записва на диска. На диска сега имаме старите данни до тях зеленото парченце. Някакво време по-късно, и това нещо, което сме го буферирали, сме го сложили в буфер кеша и то успява да се запише на диска. И това, което се случва, е, че на диска остават ето тези данни. Тоест, ние зелените данни, които записахме, вече ги няма. Що ги няма? Защото и тук прочетахме жълти данни от диска, дойдоха зелените и се записаха, и след това записахме върху тях жълтите отново. Okay. Сега, има... стигаме до въпроса, предвид, че това е някаква много... как кажа... част от кърнала, която всички ползват. Нашата система определено не е първия блок девайс драйвер в кърнала. Нали? Има десетки, да не кажа стотици други драйвери. Нали? Не сме първите. Как изобщо е работило това нещо? Как този бък не са ухитвали стотици хора? Ами поне по това, което намерихме в интернета, един клиент на SUSE го е хитнал, този бък. И известно време по-късно, наш клиент го е хитнал. Нали? Тоест, има такива дълбоки бъгове, които нали, са в елементарна функционалност, която всички очакват, че вече без бъгава, защото сме дебъгвали 30 години, нали, вече там трябва да няма бъгове. Но продължава да има. Значи, условия за да се случва. Значи, тук става малко... Що не се случва на всички? Заради това не се случва на всички. Само Direct.io, не Buffer.io. Значи в Linux kernel има възможност да му кажеш искам да направиш запис, обаче не минавай през буфер кеша, не го буферирай това преди да го пишеш. Тоест това е Direct.io, 512 байта лайн, защото Direct.io-то трябва да е. Може би трябва да е по-голямо от 512, това не съм съвсем сигурен. Трябва да не е 4K line, защото ако е 4K line се нареждат както трябва и не може да се случи. Само през Synchronous интерфейса, т.е. syscall write или write v или нещо подобно, не може през Linux native AIO. IOT-та трябва да идват от повече от един тред, ако само един тред ги прави, не се случва. И фазата на луната, и за да, фазата на луната е нужна, за да се случи този fallback to buffer.io. Какво е fallback to buffer.io? Това е този момент, където вместо нали, да направим записа, има някакъв condition, при който Direct.io-то не се случва като Direct.io, ами го правим от Direct.io на buffer.io. Нали, този, който е поискал операцията, е казал прави Direct.io, кърнал обаче казва, не, в момента не мога, fallback на buffer.io. Okay. Като fallback на buffer.io, тогава само става тази история с прочитаме 4K и така нататък, намазваме данните. Сега, т.е. достатъчно рядко събитие. Бъга го е имало в Linux kernel в продължение на 18 месеца. Т.е. бъг, който намазва данни, е имало в kernel 18 месеца. Мен това ме плаши. Популярни дистрибуции, популярни кърнали, в които се е срещало е Ubuntu 16.04 с тия три версии на кърнала и Ubuntu 18.04 с единствената му за момента версия на кърнала. На нас не се случи на 6 октомври, което е 2 месеца след фикса. Тоест, имате 18 месеца, в който бъга го имало в стрим, в Linux кърнала. 2 месеца след като е фикснат, на нас не се случи. Що не се случва на нас след като вече е фикснат? Защото клиентите ни ползват distribution kernels.
Тоест Distribution Kernel са малко време назад след Upstream Kernel. Благодарение, нали, отворихме си бък репорт и убедихме Canonical да го бакпортнат в съответните версии на Ubuntu. Защото е страшно, според мен. Затова сме блогвали и може да видите бъга, който сме отворили на Canonical. И в заключение, ако сте си мислили, че имате едно парче софтуер и ще направите една малка промяна и това няма да... Нали, само ще добавим този един фичър, нали, това няма да добави нови бъгове. Забравете го това заблуждение. Не работят по този начин нещата. Колкото и перфектни тестове да имат, просто не работят по този начин. Където има софтуер, има бъгове. Където има повече софтуер, има повече бъгове. Затова за нас поне има смисъл да ги пренапишем тия 120 000 реда код, да ги заменим с нещо, което е по-малко и контролируемо. Нали? Където има хардуер, също има бъгове. И как се справяме с това? Едно, като ни се случи някакъв проблем, запомняме в knowledge base, код, процедури, така че да ни се случва повече същия. Ползваме по-широко разпространен софтуер и хардуер в най-типичната му възможна конфигурация, защото в момента, в който се отклоните от правия път, нещата стават много рошави и много по-бъгави. Тестваме всичко, тестваме включително неща, които си мислим, нали, сме убедени, че това никога не се е чупило, това трябва да работи. Не. Linux кърнала дали коръптва данни, да, и това проверяваме. Всичко трябва да се проверява. И когато имам проблем, дебъгваме систематично. Тая последната точка е важна, защото ако ви се случи нещо, което не разбирате, отидете и натиснете reset бутона, нали, и проблема, решихме проблема, вече оправихме го. Този проблем ще ви се случи пак. Начинът да престане да ви се случва е да минете през целия процес. Reproduction, изолация на къде се случва, fix. И тогава ще престане да ви се случва. Ако просто избягате от нещото и кажете, нямам време в момента да го дебъгвам, reset бутона. Ще ви се случи задължително отново. На последно място, най-важното може би, нека да се постараем системите и програмите, които ние пишем и правим, да са далеч по-добри от средното ниво на качеството на софтуера по света. Защото средното ниво е ужасно и много ниско. Просто е ужасяващо. Колко е бъгаво всичко. И това беше от мен. Ако имате някакви въпроси, може да застанете до микрофоните, за да ги зададете, имаме време. Аз мога ли да питам за райдовете, как ще ги разкараме, че ми стане интересно? Значи, начинът, по който ползваме, първо в нашата система, не ползваме RAID контролери за redundancy, т.е. не е там RAID 1 или RAID 5 в един сървър, ами redundancy-то е между сървъри. Единствената причина да имаме RAID контролери е, че им ползваме друга функционалност на RAID контролера, която е RAID back кеша, което е да му дадем данни и не да чакаме да се завърти плочата и да се премести главата, което е десетки милисекунди. Ами, RAID контролера ги слага в буфер, който е защитен от спиране на тока. Ако спре тока, са сейф, тези данни вече са комитнати. Тоест, RAID контролерите в нашата система поне ги ползваме само за бърз, Power Loss Protected, RAID Back Cache. Okay. За щастие, тази работа може да се върши по друг начин. Тоест, не е нужно... Не е RAID контролера най-ефективният начин да се върши вече. Появиха се за щастие на пазара едни устройства за към $250, които вършат тази работа на мястото на RAID контролера за $700. Така че вече не е, нали, не е нужен RAID контролера. Това са някакви такива NVMe устройства, които са оптимизирани за тази функция, за бърз комит, за бърз кеш, бърз журнал.
Здрасти, аз имам няколко на брой въпроса. Относно Switch-а, който е задържал пакети в буфера си, ми е интересно в само едно устройство ли сте го забелязали, в една определена операционна система, дали е било след апдейт. И другия ми въпрос е, спомена, че мислите да започнете да разработвате ваш софтуер за Switch-овете ви и в каква насока и как по-точно си представяте да го направите и да се получи? Това със Switch-а се е случвало, мисля, коригираме само на един Switch, или не помниш? Само на един Switch, на който е с стар фърмуер, т.е. не е апдейтван скоро. Софтуер на Switch-овете е една от областите, където Linux и Open Source в момента навлиза, нали, да кажем, че на сървъри и мобилни телефони и така нататък, Linux е операционната система. Всичките с Linux, нали? Има, кажем, някакви малки изключения, които не са. Нова област, където Linux и Open Source навлиза, е операционни системи за Switch-ове. Тоест, какво означава това? Че вместо да е проприетари операционна система на Switch-а, която по никакъв начин не може да се разширява, подобрява, Switch-а е един Debian Linux. Нали? И портовете на Switch-а се виждат и в конфиг. Okay. Операционна система за Switch-а няма да пишем. Ако правим нещо, това ще е Open Network Linux, което е популярната дистрибуция, отворена дистрибуция за Switch-ове. И какво ще правим с софтуера в Switch-овете? Има една функция, която се върши много по-добре, нали, на двата Switch-а, отколкото да се опитваме да я решаваме като в scale-out кластерен вариант. И това е Service Discovery, Quorum, Cluster Management тип неща. Просто такъв парчето, което се грижи за тия неща, ако живее на процесора на Switch-а, ще му е много по-добре. Кога и дали ще се случва това, не, нали, не сме го обещали на никой, така че това е добре. Да. Какво ползвате като... Аз съм тук. Да, окей. При този кейс с бъга в ядрото, какви са туловете, които ползвате? В смисъл BPF, там някакви... Как го трейсвате през всичките леери? С BlockTrace го хванахме. Тоест с BlockTrace хванахме, че операциите, които събмитва виртуалната машина, да кажем, че са някакви 512 или 1 килобайт, килобайт и половина тип операции, и го видяхме, че в нашия драйвер отдолу прави 4 килобайтово четене и след това записи. Нали? И от там го фанахме, че нещо се случва ненормално. Тоест BLK Trace, BPF. BPF или F-Trace също би могъл да е начин, нали, по-универсален начин, с който да се хване това нещо. Просто BlockTrace е, нали, вече съществуващ стандартен тул. Нали? Да, плюс комбинация от инструментейшн във вашите си неща. Да. Окей, мерси. Да. На колегата, как разбрахте за бъга с NVMe диска, който причинява краш при аналог на драйвера, че проблем е в хардуера? Тъй като там нямате никаква видимост, как въобще бяхте сигурни, че в крайна сметка това не е нещо при вас или другаде по софтуер? Не съм съвсем сигурен. Мисля, че го накарахме да се случва с софтуер различен от нашия, с NVMe драйвера в кърнол. Малко бакграунд. Нашия софтуер има драйвери за разни устройства. Някакви мрежови карти и NVMe устройства. За всичките тези устройства има и алтернативна имплементация на същото нещо в Linux kernel, която, нали, е референс имплементацията, всички не я ползват и, нали, тя се предполага, че е работеща и стабилна. На това устройство успяхме да го накараме като unloadнеш NVMe драйвера в kernel да краши машината. Нали? Тоест без наш код. В много от случаите тия, нали, ако го докараме до репродъкшн без абсолютно никакъв наш код, е най-перфектният вариант, нали, защото показва, че не сме ние виновни. Нали.
но не винаги, не винаги е възможно. Ами, нека да благодарим на Боян още веднъж.